Добре, смятате ли, че Станимир Стоилов ще успее да ни изведе до победата с Швейцария тази вечер? Надали ще може да победим Швейцария, защото те са много организиран отбор. Българите като индивиди са силни, обаче ако ги сложиш група, швейцарците бият. Смятате, че индивидуалността не може да ни помогне? Дирижирано от Станимир Стоилов? Случая надали. Смятате ли, че събитията в Сърбия могат да се повторят? Не мисля, това са Швейцария по-различно, имат друг стил на игра. Смятате, че ще са милостиви към нас? Да се надяваме. Аз не знам кой е това. Ама сега ако ми кажеш, веднага ще ти кажа. Треньора на националния отбор по футбол. А, бе, той е с вързани ръце, моля ти се. Къде ще ни води той? Най-ново ще ни заведе в дънена улица. Никъде няма да стигнем с него. Миналия път вашите колеги ме питаха за този... Пенев му беше фамилията, не си спомням как беше първото му име. Викам, кой е това пасаре? Той ви вика, треньор на ЦСКА. Викам, тия ЦСКА пише ги бегал. Отбор Черешка, отбор Боровинка, семията. Не мога да играя. Докато не се намери свестен треньор, някой който да промени нещата от корен, но няма. Според вас Мари Стоилов не е свестен треньор? Ми, сега кой съм аз да кажа, ама при всички положения не. Като гледам в какво състояние е в момента футбола... Въпреки досегашните му успехи? Досегашните му успехи не се вървят. Ами, честно да ви кажа, това е контролна среща, все пак не е от чак толкова голямо значение, но все пак за самочувствие добре е да спечелим. Ами, въпреки че не е от голямо значение, просто за самочувствие ни трябва доста в момента след загуба. Така че ще е добре една победа да натрупаме малко. Смятате, че може да спечели? Да. Не. А защо смятате така? Защото това не е отбор. Да. Станимир Стоилов няма да може да ги стегне момчетата. Станимир Стоилов се видял за първи път с тях, предполагам, че вчера. Кога да ги стегне? Ами той беше треньор за две срещи срещу Беларус, които ги спечелихме пак на същите момчета. Има и други футболисти в момента. Тогава и ситуацията беше друга. Плюс това мисля, че кампанията е провалена. Да, по-вероятно. А защо смятате? Ами Швейцария не са кой знае каква футболна държава. Би трябвало да ги бием. Ами в момента с нашите резултати ние може да се окачестим като голям футболна. Нашите резултати са ужас, ама все пак мисля, че бихме могли да ги бием. Значи смятате, че Станимир Стоилов ще повлияе позитивно на отбор? Може би да. Еми не мисля резултатът в голямо значение. По-скоро да се комплектова състава за квалификациите, така че до вечера. Според мен е един хикс 0, но нещо такова. Ами смятате ли, че една победа ни е доста необходима в момента, за да се вдигне морала на отбора? Еми да, но по-важна победа срещу Ейре Март месец, отколкото до вечера по-скоро да се оправи играта в сърне с матч с Сърбия. Не, вероятно не. Ще смятате така? Еми, казва се колко може. Това е според мен. В смисъл? Предишните му два матча като треньор на националния отбор постигна победи. Еми, постигна, да, но не знам, може да направи нещо. Няма представа. Въпреки всичко не сте позитивно настроен относно матча до вечера. Горе-долу не. Смятате ли, че събитията в Сърбия могат да се повторят? Може. Пак. Както напреди. Доста бой ядохме тогава. Може и пак да ядем сега.